Здравейте и добре дошли отново в канала Ride BG. Днес ще говорим за основни технически характеристики на този мотор, защо аз избрах точно него и какви са моите първи впечатления, а именно става въпрос за CF Moto MT450. CF Moto MT450 е Mid-Size Adventure мотор, който е създаден за да се движи по черни пътища, асфалтови, както и за туристически преходи. Самият мотор е позициониран като конкурент на Royal Enfield 450 Himalayan и на KTM 390 Adventure. CF Moto 450 MT е Adventure мотор с 449 кубиков двигател, 42 конски сили, разполага с 21 цола предно колело, напълно регулируемо каяба окачване, създаден е за мотористи, които искат еднакво да се движат както по асфалт, така и по черни пътища и планински маршрути. По-рано споменах, двигателят е 449 кубични сантиметра, двуцилиндров редови с водно охлаждане, мощността му е 31 кВт, което прави около 42 конски сили при обороти от около 8500, 44 Нм при около 6500 оборота, разполага с 6 степена скорост на кутия, слип клъч. Резервоарът на този мотоциклет е 17,5 литра, тегло в готовност на движение около 195 кг, като височина моторът е 820 мм, опозиция на седалката, като може да се регулира до 800, има просвет около 220 мм. Разполага с напълно регулируемо окачване кайба, ход на окачването отпред е 200 мм, предната гума е 21 цола. Моторът разполага с 5-инчов TFT дисплей, LED осветление както отпред, така и отзад, Bluetooth съобразен чрез приложението CF Motorride, USB и Type-C зарядни портове, навигация и информация през мобилното приложение. От вас биха се задали въпроса: добре, защо си закупи този китаец? Има няколко основни неща, поради които аз избрах точно този мотоциклет. Първото и най-важното, може би за повечето от мотористите, е съотношението цена-качество. Този мотор в България се продава за цена от 5990, като почти не се среща втора ръка. А ако се среща като втора ръка, цената е много близка до тази, която е в магазина. Втората причина, която съм избрал този мотоциклет, е самото му тегло. Изключително лек, доста добро управление, както и достатъчно мощност дори и за движение за града, когато се сами. Като трета основна причина мога да кажа за екстрите, които разполага. Има тракшн контрол, както и ABS система, като тракшн контролът може да се изключи на задното колело, когато се пътува по черни пътища. Като първи впечатления след няколко стотин километра, първото, което бих се справил, е самият двигател. Доста леко се чувства, работи приятно, съответно звукът е уникален, дори извън града. Другото, което основно може да направи впечатление на всеки един, който се качи върху този мотор, е самата лекота, с която се управлява. Изключително добре се усеща на завой. Основният му проблем обаче е самото тегло на самия мотор, поради проста причина, че в по-ветровито време се усеща едно леене. Другото, което мога да споделя, като усещане за спиране, чувства се доста добре. Предната спирачка, макар да е един диск. Като позициониране на водача, доста удобна позиция има. Сравнително високо се намира самият водач. Също така слюдата, която е налична и която се регулира, предпазва доста добре.
CF Moto 450. Яко е. Мислех да я взимам същата камера, но обаче взех инст. На хартия този CF Moto MT450 изглежда наистина впечатляващо и обещаващо, но ще разберем истината, може би след стотици километри изминати с него. Това беше всичко от този клип за днес. Надявам се да ви е харесал. Оставете коментар какво желаете да виждате в канала. Също така оставете един лайк. Имаме една лека идея за следващия клип, а тя е какви автомаркет части могат да бъдат монтирани върху самия мотор. Пожелавам на всички много безаварийни километри и напред към следващите приключения.